следващия епизод на Sunny Beach. Много обичам това място. На пръв поглед е джунгла, ама като се загледаш, като му разбереш реда, си е много красиво. Михаил винаги е въртял схеми зад гърбата. От кой взе наркотиците и кой ти помага? Влизаш в моя свят. Какво реши? Много я знаеш аз какво съм. Ти погодя ли? Кой ми се бори за сина си? Ти за какво се бориш? Единия печели, другия губи. Наистина, от кога искам да го направя това нещо?